Има ли Airbnb на Южния океан? Не, има американска база. Ага. Научна. Но ти си го поставил това като желание. Че ако аз не, не обичам студеното, бягам от студ, така, обичам да е топло, да е. Можеш да има и прахоляк, и камилска урина, палми, ако има нещата. Са добре. Да, това не ми пречи. Но ако е студено, това леко ме отблъсква. Така че, ако някога стигна до Антарктида, да сме живи и здрави, то ще е за да отида на Южния полюс. О, чакай, че сетих за една много моя любима страна. И ми е много интересно дали си бил там. Северна Корея. Бил съм, разбира се. А, какво каза, разбира се. да. <ръква> Колко пъти? Само веднъж, уви. Каква е атмосферата вътре? Не е ли някаква като бутафория? Се е носи в Дисниленд. Се е, но е нещо супер изкуствено. Аз съм гледал примерно кадри на GoPro качен на кола и изглежда наистина друга планета това място. Ми, то си изглежда като... На мен изглеждаше се едно съм се върнал с машина на времето. А, някъде в неясно точно време, защото настанени сме в хотел, който е 35 етажа. Всичките 8 човека, чужденци, които кацнахме в Северна Корея тогава, от най-различни страни, бяхме Настанени на един етаж, 32-и, примерно етаж, на хотел Небостъргач. А, къде е интернет? Пита има, има ли интернет? Те ми казват, има. Къде е на втория етаж? Слизам аз на втори етаж. Търся. интернет. с 15 позволени сайта, мисля, че нещо такова. Не, те имат интернет. А. Тоест, това е техен си интернет, който си има канали за видео споделяне, всякакви други неща. Които обаче не са свързани с външната мрежа. Не са свързани с интернет, защото това е техен. Да. Тяхна мрежа. Имат си всичко вътре, но то си функционира вътре в Северна Корея. Казваше се Червена звезда. Не знам е, как то, се да е? Така, аз обаче търся нашия интернет, за да спратаме. Е, няма прем. как. Няма как. И съответно, на втория таж са ме насочили, за аз на втория таж на този хотел колони, огромни дървени врати, чукам на една, чукам на втора, накрая влизам. Добър ден, една жена, голяма зала, в дъното на залата седи зад едно дървено масивно бюро, облечена в национална носия, екран пред нея, е компютърен. Става, клане те са много любезни. Да, с кого да ви помогна, търси интернета. Ама... И тя каза, да, тук е, заповядайте. И аз се оглеждам, няма други бюро, освен нейното с компютри. Мислех, че по-скоро такова като интернет кафе едно време. А -а. си на кул. И аз казвам ми, да, ма ще ви изчакам. Тя казва, не, не, заповядайте. Викам, ама вие, нали, докато си свършите работа, аз ще ви изчакам, пък после ще седна. И тя явно не се разбираме какво. Тя казва, а на вас какво точно ви трябва? Аз казвам, ами, трябва ми интернет, за да си изпрати един мел. Тя казва, разбира се, на правилното място сте. Дръпва се така, отваря чакмедженцето, една бланка, заповядайте и на бланката аз трябва да напиша имейла на който искам да изпратя и текст Съответно тя да го набере и да го изпрати. Вау! Интернет има, само че... <свяръзвър> <свярър> Скандално е това. <свярър> да. Мелико. И оттам нататък на мен ми стана ясно, че... А... Каквото и да сме виждали или чували за тази страна, тя всъщност ще ни изненадва все повече и повече, защото а, мислите ни са в различни котики, в различни сфери, в различни полета на тръптения, дори. А, Просто мнението ми е, че тези хора там са тотално промити вече и няма те, път нагоре. Те живеят вече значит, след 52-а година, когато започва войната и се разделят. Те живеят в, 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 в различни планети, тия хора. А, и ето ти малък пример. А, границата, раз, разделението там, където минава разделителната линия, демилитаризираната зона, това е най- пазената а, граница в света, въобще. Най-пазена. Ходи ли там? Ходил съм, разбира се. И от едната, и от другата. Там, където значи... Тръмп и този се така, здрависват, Ким Ченун. Това е едно място, което е направено за такива неща. Но иначе, това е огромна граница, която е с километри между нея, буферна зона, с всякакви фортификации. И а... изкуствени луксозни блокове от страна на Северна Корея и Южнокорейците да завиждат. От южната страна, ако отидеш, там е истински Дисниленд, такъв какъвто ние възприемаме като Дисниленд. Отиват туристи, забавляват се, има фън, можеш да си купиш примерно магниче за, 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 за хладилник. С част от бодлива тел, Примерно, сложено на пластмасово така. Берлин, берлинската стена. Да направят пари от това. Или, да. примерно, да слезеш с влакче, точно като в Дисниленд, само, че в подземята, на 70 метра под земята, в тунел копан от северно Защо? Защото това са три за сега единствени, които те са открили. А тунели, които са копани от северно с каква идея? Uh, значи избягали каторжници или някакви такива, които са копали тунелите, са успели да избягат в Южна Корея и са им казали, нас тук ни карат да копаем под земята. Севернокорейската идея е, че под земята, ама дълбоко под земята, на 70, на 100, на 200 метра под земята, няма значение. Хиляди маса, народ хора копаят, а то то не е пръст. Тази гранична зона, по-голямата част е планинска uh, верига, която всъщност копаеш в гранит. 2 на 2 или 3 на 3 тунел под земята. На 100 метра под земята, примерно. От Северна Корея копаят под границата. Ако тук е границата между нас, а аз те съм те Северна разбрах, Корея, да, ти си Южна, да. те тръгват от тук под земята, копаят, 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 за да излезат е тук някъде в твоя територия. Mm -hmm. И през тези тунели за една нощ едномилионната северно-корейска армия да превземе Сеул и цялата Южна Корея бързо прекъсване, скъпи приятели на невероятните истории на Жоро Милков. Сега е момента да ви напомня да се абонирате за този канал. По последна статистика, 52% от моите зрители все още не са цъкнали абонамента и най вероятно нямат и камбанка. Направете го, това е начинът аз да ви върна още по-яки гости с още по-голямо качество и още по-голямо количество на разговорите в канала Чефо. Благодаря! Добра лойка така. Това може да го направи само една страна, която мога да впрегне хора да къртят и да чукат денонощно. Това не може да го направиш плащайки. Дори не може да го направиш с всички затворници, които имаш даже. А, тоест, докато... И всъщност те бяха били сонди след информацията от бегалците и с сонари или не знам по какъв начин, бяха открили три. Те са сигурно много повече през... Дожи, може би в този момент от някой северно кореец копае под земята на... Все още. Все още. Така. И съответно тези, които бяха хванали, бяха открили три тунела. Южно, Южнокорейците са ги направили на туристическа атракция. Може да влезеш с влакче отдолу. Тук е преградено, се, то стига до една а, бетонова стена пише Нататък и Северна Корея, за което взимат ти парите текстува, Т.е. капиталистическия там начин е да, развит да. чудесно. От тая страна, какво се случва е съвсем друга работа? Какво се случва? А, какво е се случва от страната на Северна така. Корея на същата граница? А, в... <laughs> там толкова подробности, какво се случва, ние не можем да знаем, защото всичко това, което знаем за Северна Корея, на практика е базирано на информация, която е, при, е дошла при нас през медиите на Южна Корея, японските медии или примерно, американските медии, които са я така, както им е изгодно на тях. Сега, има такъв момент. В Северна Корея има, защото нещата се промениха. Сега вече има нов лидер, който там промени законите, включително и това, че можеш да работиш повече и да получиш повече. Нещо, което преди това го нямаше. Тоест, ако дам един пример от 80-те години в България, няма да го разбереш, нито твоите mm -hmm. млади зрители, защото но вашите бащи. Uh, и родители ще го разберат. Това е сега много къс 56 при нас през края на 80-те години. Тоест, закон в който ти дава малко възможност за някаква частна инициатива нещо да поприпечелиш допълнително. Това за лекарите е направено първо. Това е то знам. за всякакви хора е направено, включително за тия, които продаваха гарнира на пита вместо пица, примерно. Или всякакви такива да стимулират а, а, Да, хората да могат да печелят малко повече от това, защото преди това всички имат някаква заплата, работиш, не работиш, взимаш я, а, а това стимулираше някаква инициатива частна. Така, има вече такива неща в а, Север. Северна Корея, но ще я ти кажа нещо друго. Има Черен пазар, който е много добре развит, в който от, от другата граница се вкарват неща през Китай. Всичко, което влиза в а, Северна Корея, влиза през Китай. Ма каквото се сетиш. Mm -hmm. Съответно, а, има севернокорейци, които работят в чужбина, в Китай работят също много и заради тях е развит този а, черен пазар. През последните 20 години на черния пазар най-търсените неща започнаха да бъдат електроника. Не е само просто електроника, имаше DVD-та, USB-та и така нататък. Те, там флаж, са на DVD-та още 2024-та сигурно. Те внасят на черно флашки. На които да не мисля, че има а, информация за престъпленията на режима или за права и свободи на хората и Има как… порно. Познах ли? На близо си има кей-поп. Аха. Да. Близко съм, наистина. Да. Фантастично. Едни шарени, едни весели, едни подскачащи непрекъснато момчета, и момичета пеят, играят, танцуват и така нататък. Има сапунени опери, има филми, всякакви, включително и холивудски. Има една изключителна история, която а, я разказвам и на, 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 на студенти, и на хора, в които се опитват да, да разберат какво, каква е разликата между Северна Корея и целия останал свят. Това е разказ на една жена избягала от Северна Корея. Защо е решила да избяга от Северна Корея? Защото на Черния пазар си купила една такава флашка с разни филми. Това преди години се случва. На които гледа тъмно вкъщи тези филми. И а... един от тези филми, на които тя е гледала е Тъпия Титаник. Не, филма е Титаник. Нали? Аз го наричам Тъпия. Не, да, си, да не си помисли някой, че има такъв филм Тъпия Титаник. Онзи, Титаник с Леонардо Ди Каприо и. Да, okay. I'm the King of the World. Okay. Нали, да. Да. История много хубаво направена: любовна история. А, тя е гледала този филм. И гледайки го, нали, разбира се, много плакала, както всички жени по света плачат на филми, па вече и мъжете, нали, да не. Джендър балансът трябва да бъде спазен. Тя се развълнува много от този филм, защото е красива любовна история. Един мъж умира за любимата си жена. И се почнала да мисли. И тая мисъл не й давала мира през цялото време. Какъв е този свят, в който един мъж е готов да умре за любимата жена, а не за любимия ръководител? И това червиче става все по-голямо в нея, по-голямо и по-голямо. И не й дава умира до Ах, до момента, тази западна който... пропаганда, гледай какво нещо прави. В момента, в който тя не пожелала да види този свят, в който мъжете са готови да умират за жените си, които обичат, а не за петилетния план на правителството. И така, до момента, в който тя не организирала, явно е била много целеустремена жена, своето бягство от Северна Корея.